Къде? Трябва да ти давам лепенки да пишеш. Направо един шанс. Значи пиша. Ето тук отпред, да. В смисъл, че е дадено, плюсче. Айде така пиша. То няма да не стигне това кушон, ама хубаво. Чакай ли, аз за някой с по-малко дрехи. Нали ще ви делите? Не, аз ще взема на Кирчо и на Жорж. Също гледай го как се... Това е? До най. Това трябва да се настои. Обувки черни. Микропак. Кой номер са? 9,5 ли са? 5,5. 5,5. А това трябва да сме Киро. Виж там. Обувки. Кирчо ги слагам така. Ключе да снимаш. В YouTube ще ледите тази вечер. Долна, да. Пред само 5 паса на майка ми, бе. Същи трябва да ги бъде бел. Чакай. Ето ги, тия трябва да бял. Да ги кара. Ето ги, бял. Да. Прати ги. Малко на света те кензо не ги виждаме. Имаш и там една кутия кензо. Те бяха на сил. Няма, ти имаш. Това са на Любка, дай ми ги. Лонг Не, това са на сил. да. Голям номер. Ето тук ги слага. 9,5. Голям по-амар. Само за момент да ги отметна. Смяташ ли? Да, момент. За най-важното гледам за първо време. Ами чата ме пиша другото. Да. Джапанките. Също дай ми един нормален червен химикал, че ще един. Това е на Любка. Там имаш червени. Нямам, някой ми ги взе. Любчето. Това е за Любчето. Да. Отбивай Кирчо. от минути. Ало. Разпределяме стоката сега. Тук в офиса сме на Жан Жорет. Половин час да дойдете пари. 30 минути Той е не работи. платил, Жан Жорет не работи. Ако имаш път насам, направо минава да слагаме кашоните и това е. Няма. Ще ги разпределим, ще ги взема в нас и се такова ще се чуем. Да, ще направим също да. Няма, ще го измислим. Добре, Кирчо. Да, те са все. Да, ще го изчислим, да. Хубаво. Добре. Айде, чао. Ей, Светли, какво са напери с тия Ли Купър? Ма виж пак от чия, мамо. Отвижи на Вики само. Да. Дали са на Вики? Това са на Светлю. Чакай на Светлю Ли Купър да видим. Това. Ли Купър, Светлозар Дунков. Ай, тази чанта ти я взе. Уникални са ба Светли. Да, има някои, които са взе. Нали тази чанта е румба? Да, има тук, да. На Светли джапанките. Моята чанта и моите фила, ако ги мерниш, ги отмятай също. Това какво ще е? Теса. Това трябва да е на Киро. Мисака ги е тука. Един чувал. А сега да дойдем да скажеш. Няма, всичко е 6. 10 минути. 10 минути сме готови. Това е... Това трябва да иде на Виргиния на Светло, на Виргиния пече. Медиум ли е? Ларч. Ларч, аз нямам ларч. Аз медиум. Това? Любка ли? Да, ама да няма две такива. Има, трябва да има... Банков майче ти беше поръчал. Може на Кирчо бе. Момент кой път. Ето е, да. Ларч. На Светло ли? На Светло била тая. Или Купър. Ай, Светли. Взимайте там наш. Та бяла някаква. Светли. Честито. Честито Светли. Прави се по-удобно, бе. Ли Купър, майна на Перис. Аз като гледам само на Светли работи изникват. Ларч е. Ларше? Ларша. Широчка е. Знам на кой е. Това какво е, бе? Това много яко е. Ларч. Да, ама не знам на кой е. Я виж на Кирчо тук всичко отдолу. Нали имаш там една такова? И аз имам нещо подобно, ама дали е това? Дали имам баркод? Що ни официално го отвориш или си пуснеш баркод? Няма. Добре. Прави тъпчен тогава и
White. White. White, green. Не. На английски Как ще го разберем това? 6 паунда цена. Това е мое, да знаете. 5,99. Ето White, виж какво е това. Его 5,99, ларч 54, 70, 52. Само кирче. Има ли номер там? 54, 70, 52. Киро. Киро, ае. Ай, Ай. гледа. Сигурен, че е на Киро? Да. По-доли бе. Ето дай ли някаква турба такива да ги прибираме големи на Киро? Няма, искаш. Ти твоята взели ли е било? Виж как взели твоята първо. Еми, Киро не е. дали ги разделям ли сега? Сън. Това не са ли твои? Това е мое. Първо. Той по-да ингисме също Киро със своите... Няма, ние ще ги такова. Ден си един кшон, който чувал. Ето я. А? Бе, тук бе. Ами тук, нали, после ще трябва пак да ти ги оправиш. Тук на Киро. Няма, аз ще ги взема, аз ще взема и този. Да. Просто Това? ще видим какво му е дошло тук, за да... Видя, да. Това, какво беше? Това е някакъв потник. 99. Женски потник, ама не се знае какъв. Ето го. White. 65, 62, 52. 65. Ето го. 65, Десятка ли е? 62, 52. Да, Десятка. десятка. Киро. Да. Ето към го отбележи. И е това. White. Беше. Горе. Това ли беше? Не е green white. White. Е това. Така. Добре. Системата е жълти шорти. Умбро. Жълт шорти, това бях на Киро. Това го няма. Това го няма със сигурност. Това май го видях аз на едно място. Виж, че го няма. Видях. Аз не си го Жълт видях. шорти, джуниор, 9-10. Колко пари е стрелка? 2. Ето го. Yellow. Ето го. Киро. Киро. Здравейте. Латки, колко сечеш? Сега. Това сме къс трябва да съм. Да. Обай, пиша. Нощни ми се обали, да. Казах, че го да интернет. Колко Колко ли е? Ето го. 3. А, не, това е 65. 3. Трябва да гледам. Не знам, че бъде колко. Да, ето ги. Звънни ми утре да си кажеш. Това е нервосно. Какво е това? Нощница ли е? Блуза. Един купър. Да, само към ще цяло. Не, те си неща. Момент да отбележа. Къде е това? Защото няма мобиля, защото наш. 12. Знаеш, 16 няма. Ено, Киро. Той е по-старно дело. Е, бързо скъпи. Чурак.